Ябълки, праскови, сливи, вина и млечни продукти и сливенско производство бяха показани на изложението. В региона се отглеждат близо 49% от общия добив за страната от праскови с доказано качество. Въпреки богатата и качествена продукция, българските производители продължават да се борят с своите чуждестранни конкуренти. Навсякъде казват, кои сте вие? Никой не ме познава. Никой не иска само да го говорите с камион 2. Тук се говорят за хиляди тонаж и график. Петров допълни, че за да са конкурентни с цената на вносните праскови, се налага да правят компромис с качеството. Много от производителите разчитат на чуждите пазари, като Жужа Стоянова, която произвежда ябълки и продава основно в Румъния. Много капризен плод. Минимум 20 пръскания трябва да му направим. Разходите са много големи по отглеждането на този плод. Въпреки сравнително високата цена на родната продукция, хората все още я предпочитат. Основно търсят български продукти и то на изпитани производители от семейството. Въпреки проблемите в сектора и през 2016 година от ресорното министерство отчитат ръст в производството на плодове и зеленчуци. За втора поредна година имаме ръст в зеленчукопроизводството и в трайните насъждения постоянен. Само една цифра, за да си представите какво е значението на аграрния отрасъл за икономиката на Сливен. 11% относителен дел в брутната добавена стойност на икономиката. Този показател в национален план е 5,3%. Или повече от два пъти по-голяма относителна тежест или значение. Танева отбеляза още, че се задържа тенденцията млякото и млечните продукти да са с най-висок дял от произведените в България продукти, които се предлагат на родния пазар.